Да чуем изявлението на БСП. Тези, които четирите, ние определихме като приоритетни. Но това е. Не се събра съгласие. Знаете, че другите партии не подкрепиха третия. Това е най-добрата дата за избори все пак. А не. Това е работа на президента. Не бих се ангажирала с това. Трябва ли да даде допълнително време, за да може парламентът да гласува законите по ПВЛО поне още около 2-3 седмици? В този случай знаете, че Конституцията не определя конкретен срок. Затова ние слушаме специалистите по Конституция. И те в последните дни казват, че трябва възможно най-бързо и веднага да се върне, да се разпусне парламента. Другото би било така по ръба на основния закон на Конституцията, но това ще прецени президента. Възможно ли е на Конгрес на БСП да вземете решение да отпадне забраната за коалиция с ГЕРБ в следващия мандат, при следващото правителство, да видим все пак коалиция между ГЕРБ и БСП? Това ще решаваме на Конгреса. Ще видим дали изобщо някой от социалистите ще повдигне този въпрос и ще го решим там. Вчера от Има такъв народ обявиха референдум за президентска република. Вие как гледате на идеята? Винаги сме заявявали, не само сега, от десетки години. Българската социалистическа партия подкрепя категорично парламентарната република като форма на управление на държавата и оставаме на тази позиция. Какво не може да свърши този парламент, госпожо Нинова? Много неща. Не можахме да приемем бюджет за 23-та, което за нас е най-важно, тъй като през този бюджет можехме да овладеем инфлацията, да увеличим доходите на хората, да се преборим поне малко с неравенство и бедност. Не успяхме законите по плана за възстановяване и устойчивост, които са важни за бъдещето на България за следващи десетилетия, и съдебната реформа. Това са ключови неща, които останаха за довършване. Това, че се състави правителство с третия мандат, като провал на БСП ли го определяте? Не. Не можа да се състави с първия, където първата сила има много повече депутати, с втория. Така че това е общия успех на 48-то Народно събрание. Имаше ли партия, която да пожене този успех с третия мандат? Смисъл да успее да го реализира? Да. Мислим, че не, особено след скандала с Нексо. Каква кампания очаквате? Трудна. Но от една гледна точка. Ние сме готови за кампания. Ние ще работим, ще обикаляме, ще говорим с хората. Виждаме от срещите ни, които провеждаме всяка седмица с хора в различни краища на България, умора от избори, апатия към политическия живот. За нас това е основният опонент в една политическа кампания. И основна цел. Да убедим хората, че е важно да гласуват, защото чрез тяхната воля и техния глас ще се реши тяхното бъдеще, не нашето, на партия. Вие с кои партии бихте работили в следващ парламент? Ще изчакаме изборите, резултатите и ще го коментирам. Благодаря. Очаквате ли различен следващ парламент от този сега? Мисля, че да. Ще има разлики. Няма да се повтори в същия вариант. Очаквате ли да се състави правителство в следващ парламент? Очакваме и искаме да има правителство в следващия парламент. Твърде много се задълбочи политическата криза. А тя е в основата и на всички други кризи. Трябва да решим първо тази, за да пристъпим към решаване на социалните въпроси, бедността, неравенствата, икономическите проблеми, енергийни въпроси. Трябва да се вземем първо с политическата. Вече се заговори за експертен кабинет в следващ парламент. Възможно ли е? Рано е за това. Толкова много неща са се изговаряли. Особено в последните месеци, нито едно от тях не се случи. Нека да не гадаем какво ще стане. Кой е основният виновник за политическата криза в вече няколко парламента до сега? Комплексно е. Всички институции, които участват в този процес. Народно събрание, парламентарно представени партии, президентска институция. Благодаря. Видяхте изявлението на БСП за България след връчване на третия последен мандат. Корнелия Нинова отново заяви, че не са получили подкрепа по основните приоритети, както и че това Народно събрание не е успяло с някои важни решения, остават за следващия парламент. И сега решението е в ръцете на президента. Той трябва да каже кога ще разпусне този парламент и кога ще бъдат изборите, предсрочните парламентарни избори, вече пети за последните две години. We'll be right back.